Преговарящите за коалиция в Германия консерватори и социал-демократи започнаха последния кръг от проучвателните преговори, които трябва да отговорят на въпроса ще се пристъпили към официални такива. В началото лидерите на германската социал-демократическа партия Мартин Шулц и на християн-демократическия съюз Ангела Меркел заявиха, че все още има големи препятствия за преодоляване, преди окончателното решение да бъде взето. Днес ще търсим напредък, който да синтезира постигнатото през 4-те дни проучвателни преговори. Имаме общи интереси, но все още има големи препятствия за изчистване, които ще отнемат целия ден. Канцлерът Меркел обеща да направи всичко по силите си за съставяне на нова голяма коалиция с социал-демократите. Тя също така призна, че съществуват пречки пред постигането на съгласие с хората на Шулц. Отметнахме голямо количество подготвителна работа, но остават големи пречки. За християн-демократическия съюз ще кажа, че ние допренесохме с конструктивност за намирането на необходимите компромиси. Но разбира се, сме фокусирани върху политиките, които смятаме да отстояваме като правилни за нашата страна. Ще бъде тежък ден, но го започвам с енергия, защото хората очакват от нас да намерим общи решения за бъдещето. Според източници, близки до преговарящите, по основни данъчни и финансови въпроси, както и основни решения за миграцията, пазара на труда, здравеопазването, пенсиите и Европа, няма постигнато съгласие. Петък е крайният срок, в който Съюзът ХДС, ХСС и ГСДП трябва да кажат дали могат да пристъпят към следващият етап – официални преговори за управляваща коалиция. Германия вече четвърти месец е без правителство, след като изборите на 24 септември не дадоха на нито една партия достатъчно мнозинство, за да формира сама кабинет.